Очна линия за паднал клепач. Добре дошли в част 4 за как си правя грима подробно. Първо аз използвам ето тази очна линия на Essence, 5 лева. Четката е супер удобна и ми върши страхотна работа. Първото нещо, което правя е да си позиционирам телефона или огледалото право срещу мен, защото ако отдолу, отгоре, така нататък не се получава добре. Взимам си четката и си продължавам долната линия на окото. И същата черта от другата страна, за да изсъхнат хубаво. След което правя една права черта от тук насам, така че когато ми е отворено окото, очната ми линия да изглежда права, а когато е затворено, изглежда малко като прилеп, батуинг. Сега от средата на клепача ми тегля една линия до да я свържа с батуинга. Когато си правите батуинг и имате такъв паднал клепач като мен, е важно да гледате малко надолу, да ви засъхне очната линия преди да я запълните и да я поправите и да я направите еднаква, просто защото иначе ще се размаже и ще ви влезе в клепача. Сега вече си я запълвам. И сега вече запълвам и другото. И това е цялата философия. Отидете в част 5 за как правилно да си сложите спирал.